Давай. Давайте, днес ще играем игра. Коя игра ще играеме? Времето ти изтича. Значи ще задаваме на Ева и на Тати въпроси и в рамките на 3 до 5 секунди, това ни е часовника, ще трябва да отговорят на въпросите. Така. И започваме. Първа е Ева. И какво пише тук? Назови 3 неща, които виждаш в момента. Цветя, сломастри, телевизор. Браво! Така, на Тати теглим карта. И тя е... назови 3 вида мебели. Шкаф, течка. Тати не успя! Чакай. Диван, чакай. Диван, табуретка, футьол, примерно. Съжалявам. Изтече 1-0 за Ева. Сега продължаваме с Ева. И на Ева, чакай сега. Въпросът е: назови 3 подаръка за рожден ден. Книга, моли, сломастри. Добре, айде, това е за детски рожден ден. Става 2-0 за Ева. И сега на Тати да видим следващия въпрос. Чакай сега. Назови 3 подправки. 7-5, червен, 5, Добре, този път Тати се справи. 2-1 за Ева. Следващият въпрос. Назови 3 животни с дълги опашки. Кон, петел, крава. Кон, петел, крава, ама петела, каква дълга опашка има петела? Не, този път не го приемам. И става 2 на... На равност е 2-2. За двамата. Окей? Продължаваме с Тата. И въпросът на Тати е: назови 3 места, на които има седалки. кола, автобус, влак. Браво! 3-2. Този път Тати поведи. Сега е Ева наред. Следващия въпрос за Ева. Чакай сега. Назови 3 плода с семена. Къде има костилки, семенца в плодовете? Добре, пак ти давам време. Сега разбра ли въпроса? 3 плода с семена вътре в тях, които намираме, когато ги едем. Готова ли си? 1, 2, 3. Айде, давай. Кръса, ябълка, слива. Да, бро. Ами да, тя... горе. Сливата е с костилка, ама... Да. Айде, приемаме го. Айде, защото си мъничка. 3-3 изравни Ева. И да видим следващия въпрос, който ще е за Тати. Назови 3 неща, които слагаме в таратора. Чесън, краставица, кисело. Тати на ръба. Хайде, приемаме. Краставица и вода. И вода? Да, пак става. 4-3. За Тати. Приемаме отговора, нали? Да. Добре. Да, следващия въпрос за Ева. Назови 3 неща, за които е необходимо да имаш ключ. Кола, къста, гараж. Добре, бе, мами. Браво.
Направо ме очуди, справи се, браво. 4 на 4. И да видим на тази следващия въпрос. Назови 3 неща, които лазят. Мравка, боболечка. Боболечка. Не се справи, тати. Змията какво прави? Лаза. Змия. Да, прав е. По принципа му времето му изтича. И какво става? 4 на 3 остават за тебе. Ти водиш. Окей? Да. Така, следващия въпрос е: назови 3 ястия с картофки. Оп! Вързини картофи, картофена салата, Бързо, бързо! пюре. Чин-чин! Да, точно. Да, ама времето ти изтече и няма точка. Резултата остава 4 на 3 за тебе все още. Следващия въпрос за тати. Така, назови 3 неща, за които се сърдиш. Абе, те са много. Те са много и тати изгоря, не можа да отговори и резултата все още е 4 на 3. Следващ въпрос за Ева. Така. Назови 3 вида супи. Тарата, супатакшата, пиришка. Окей. Иху, 5 на 3 за Ева. Ева води. За сега играеме до 7, така че още малко не остава. Следващия въпрос на тати е... Ще ги взема. Хайде да е Жокер. Назови 3 неща, които бебетата правят. Пият мляко, пълзят, треват. Приемаме правилен отговор. Трябваше да даде Жокер. Да, има жокери, ако се затрудниш, но ние ги забравяме. Нищо, все пак добре се Ние се справяме. справим без жокер. Резултатът е 5 на 4 за Ева. И продължаваме. Следващият въпрос. Назови 3 предмета. Добре, 3 думи, които започват с буквата С. Оп, Слънце, чака. слона, слон. Чака, трябваше да обърна, ама добре, хайде. Не обърнах времето, но тати ги кая много бързо. Ти даде жокера на тати, защото не може да се справиш и тати спечели. И сме 5 на 5. Равни сте. Така, жокер си остава... добре, така става. Къде да го сложиш? Следващият въпрос е за тати. И той е: назови 3 неща, които имат край. Имат край. Да. Абе, Които има 3 неща, които имат край. късата има край. Стая има край. да, то... Много относително. Относително. Ими... Какъв е въпрос? Въпросът е такъв. И тати не успя да отговори. И резултата е все още 5 на 5. Да. Тя за 2 секунди да За 2 секунди няма как да стане и продължаваме нататък. Следващия въпрос за Ева е: назови 3 неща, които ще ти трябват за пикник.
лесен въпрос, не можа да се Още един сетиш. шанс ти даваме. Готова ли си? Ай, добре, тати ти дава шанс. А? За пикник. 3 неща. Давай. Храна за пиене. Такова пастил. Да, добре. Става, приема се. 6-5 за Ева. Ева води. Резултата. Следващия въпрос за тати е: назови 3 думи на чужд език. 3 думи. I love you. Не, можех. Можеше, мамо, на тати му трябваше време. Аз мога да кажа на български, на руски, на игри. Айди, кажи. Кажи ги, да. Първото на български. Давай. Давай, просто. Добре ли? Добре, просто Само е искам така. да видя дали ще успееш Айди, за времето. кажи. Смеча. На български. Без времето. Цветя на български, на руски. Може да не е цветя, друга дума кажи на руски. Да, аз мисля. Мислиш? Морозена Така. и на английски hello. Окей, супер, браво. Така. You're the winner. Мгм. Ти си печелиш. победителя. 6 на... Ти отговори. 7. Не, ти отговори, тя просто се пробва. Не, ти загуби. Чакай малко, ма ти ни даде жокера, така че не се брои. Добре. Добре. На 5. Още малко остана. Въпрос за Ева. Я да видим какъв е следващия въпрос. Назови 3 дрехи, които обличаш през зимата. Яче, дебели и такова и шапка. Това дебелите. Дебели... Дебел панталон, гащи, нещо. Кои? Гащеризона. Той навънка за снега. Да. Еми, гащеризон. Аз пристигам. По-точно ски. Това твоето е ски комплект, нещо такова беше. Дебелото. Като излизаме да се парзаляме. Браво, да. Ти победи и... Тати победи... Ева победи тати. 7 на 5. Айде другия път. Ще играем и някаква друга игра. Да. Още по-интересна и забавна. Нали? Да видим нали тати ще ме победи. Yes! Какво ще кажеш? Пишете ни. Пишете ни в коментария, поставете лайк и довиждане. Чао, чао! Чао.